Здравейте, приятели! Днес ще се опитаме да спечелим една игра на Legendary в FC Mobile срещу Италия. Мачът започва. Добре. Лонде. За малко. Твърде беше силен този финес шот. И позицията не беше много удобна. Да се опитаме да бием. Трябваше да подам. Но нищо, сега имаме корнер. Аз си го изпълнявам тук корнера всеки път. Защото знам, че работи. Ако искате и вие, може да го пробвате. За да знам, че сте го пробвали, натиснете лайк бутона. Твърде силен пас. Добре. Още един гол вкарахме. Ето, може да го видите. Пуснах му я и той я вкара с глава. Слабо. Аз не го командвах да вземе топката, но... Добре. Поне пак взехме топката, това е важно. Добре, първото полувреме 2-0 за мене. За Испания. Според вас, кой ще победи на финала? Испания или Англия? English or Spanish? Трети гол с Феран Торес. Хитрик. Ето да видите гола. Simple. 3-0. Добре, 4-0. Това май ще ми е най-голямата победа срещу Legendary. Да кажем. Так, фал. То просто му щупих носа, какво толкова? Не. Мората. Не, за малко. Няма мина. Не мина. Колко и да напъват, няма вече 4-0. Не.
корнер. Ъглов удар. Добре, това може да е гол. Пауършот. Ха-ха, каква града. В краката на Феран Торес. Леле, каква защита от Италия. Този път не проработи, добре. И това беше видеото за днес. Може да се абонирате, да цъкнете лайк бутона и чао!